Слушайте внимателно и се постарайте да разберете текста. Мария е на 32 години и живее в София. Тя работи в малък офис като счетоводител. Всеки ден става в 7 часа сутринта, пие кафе и закусва нещо леко. След това Мария отива на работа с автобус. Тя харесва работата си, защото е спокойна и има добри колеги. В обедната почивка обикновено излиза на разходка или обядва с приятели. След работа Мария обича да спортува. Понякога ходи на танци, а друг път тича в парка. Вечер се прибира у дома, готви вечеря и гледа любим сериал. През уикенда тя обича да пътува или да се среща с семейството си. Мария харесва простите неща в живота и се старае да бъде щастлива всеки ден. Нека повторим още веднъж същия текст. Мария е на 32 години и живее в София. Тя работи в малък офис като счетоводител. Всеки ден става в 7 часа сутринта, пие кафе и закусва нещо леко. След това Мария отива на работа с автобус. Тя харесва работата си, защото е спокойна и има добри колеги. В обедната почивка обикновенно излиза на разходка или обядва с приятели. След работа Мария обича да спортува. Понякога ходи на танци, а друг път тича в парка. Вечер се прибира у дома, готви вечеря и гледа любим сериал. През уикенда тя обича да пътува или да се среща с семейството си. Мария харесва простите неща в живота и се старае да бъде щастлива всеки ден. И последно, за да затвърдим разбраното, същия текст още веднъж. Мария е на 32 години и живее в София. Тя работи в малък офис като счетоводител. Всеки ден става в 7 часа сутринта, пие кафе и закусва нещо леко. След това Мария отива на работа с автобус. Тя харесва работата си, защото е спокойна и има добри колеги. В обедната почивка обикновено излиза на разходка или обядва с приятели. След работа Мария обича да спортува. Понякога ходи на танци, а друг път тича в парка. Вечер се прибира у дома, готви вечеря и гледа любим сериал. През уикенда тя обича да пътува или да се среща с семейството си. Мария харесва простите неща в живота и се старае да бъде щастлива всеки ден.